аз бих подчертал откровения характер на разговора, който ние проведохме. И не е толкова важно дали ние всъщност сме, мислим еднакво по всички дискутирани въпроси. Важното е онова, което ми се иска да, да подчертая. Също важното е, че всички ние мечтаем за по-добро бъдеще на България. Наясно сме какви са правомощията на президентската институция и нямаме свръхочаквания от това, че тази институция може да промени кардинално нещо на живота ни. Но, но имаме очаквания и господин Орешарски обещава в този смисъл да направи възможното тази институция да не излиза от разговора в обществото по най-актуалните теми, а напротив, да в повечето от тях да се постарай да бъде водещо. Да, първо искам да благодаря на Стопанската камера и ръководството за тази среща. Тя беше наистина откровенна и разискахме широк кръг въпроси. Но това, което вие формулирахте, може би беше най-често споменаваното, т.е. развитието на страната. За мен развитието на страната минава през възможности за развитие на бизнеса и още по-важното, създаване на перспективи пред младите хора. Споменах, че по мое разбиране доходите са едната предпоставка, но още по-важно е младите хора да усещат, че имат перспективи за израстване тук. И тогава те ще направят други житейски планове. Убеден съм, ако не всички, поне една част от тях. Мисля, че сега извода, който правят, е обратен. Нали, за съжаление. И като президент, вярно е, че той няма лостовете на изпълнителната власт, но той трябва да поставя темите на обществено внимание. И образно казано, в добрия смисъл на думата, да упражнява надзор с цялата условност на термина върху изпълнителната власт, политиките за развитие, да допринася към тези политики за развитие.